Здравейте, здравейте, здравейте! Аз съм Мина и с времето за море искам да ви представя страхотните продукти, които Canyon анонсира наскоро от серията Hexagon, вдъхновени от диамантеното съвършенство на шестоъгълната форма. Какво общо има морето в моето встъпление, ще попитате вие. Пътуването, ще отговоря аз, защото днешното видео сме посветили на всички възможности за зареждане, които включва серията Hexagon. Все пак пътувания, липса на контакт и падаща батерия. Ваканцията си върви в комплект с всичко това. Между другото, тук някъде има линк към анбоксинга на серията Hexagon. И така, с Canyon напред да покоряваме света. Шегата на страна, новата серия на Canyon е страхотна и всички сме влюбени в нейните продукти. И като всяка една нова серия има множество нещица, свързани с зареждането. Което е странно, защото лично за мен пауърбанките са запазена марка на Canyon и не си представям да изляза от вкъщи без външна батерия. Но какво се крие в торбата на Canyon този път? Имам цели 3 любимци, за които признавам си, няма да пестим суперлативи, защото са полезни и си струват. Започвам с перлата в короната, а именно стойката за безжично зареждане от серията Hexagon, която между другото е носител на престижната награда за продуктов дизайн Red Dot Award. С други думи, много хора са сметнали, че този продукт изглежда иновативно и красиво едновременно, което в света на технологиите не е никак лесна задача. Стойката се предлага в два цвята – кралско синьо, за да изпъква на бюрото или нощното ви шкафче. Станцията предлага 3 места за зареждане, за да подсигури най-любимите ви устройства – смартфон, смарт-часовник и безжични True Wireless слушалки. Закрепването е магнитно. С други думи, просто доближавате устройството и то се залепя на определеното му място. И регенерира енергията, за да ви служи вярно отново, когато се зареди. Има и удобен светлинен индикатор, който показва степента на зареденост на устройството. Съвместима е с екосистемата на Apple. Това е една от най-прекрасните джаджи, с които да пътувате. Трябва ви само един контакт в хотелската стая. То обикновено и толкова има, за да сте подсигурени с 3 зарядни устройства. И всичко това без заплетени кабели. И като казваме, че Canyon винаги мисли за нас и дава повече, стойката идва с адаптер и сменяеми щепсели за Европейския съюз и Великобритания. Колко страхотно е това само! Забравих да спомена и другия цвят на безжичната станция, който ми е фаворит. Класическо сиво с медно-оранжева свързваща линия, която е много красив акцент в дизайна. В момента цената на това дизайнерско бижу е около 120 лева. А линк към продукта оставям както обикновено долу в описанието. И като сме тръгнали да зареждаме, не мога да не спомена и пада за безжично зареждане от същата диамантена серия Hexagon. Красив и в задължителната шестоъгълна форма, този пад представлява мощно зарядно до 15 вата. Гарантирано от Canyon за широка гама от устройства, включително и смартфоните на Apple. Подложката е оборудвана с USB Type-C вход и поддържа динамично регулиране на мощността, адаптирайки се към нуждите на устройствата за оптимално и безопасно зареждане без прегряване. Какво повече може да иска човек? Ами, например, силиконова повърхност против приплъзване. Цената на пада Hexagon 110 за безжично магнитно зареждане е около 70 лева. И ето, че стигнахме до любимия продукт на всички в Unboxing DNA, а именно захранващ адаптер за контакт Hexagon 65. Сега, тъй като не съм сигурна, че някой влиза в практики с думите, може ли да ми дадете един захранващ адаптер за контакт? Ще поясня. Това е щепсел. Знам, че няма нищо секси и привлекателно в думата щепсел, но с това разполагаме. Така си се казва и така е редно да го наричаме. Защо толкова харесваме Hexagon 65? Ами първо, макар че е един щепсел, той се предлага в два цвята. Класическо бяло и модерно черно. Човек трябва да има стил и възможност за избор. Дори когато си говорим за щепсели. И като си говорим за стил, отново ще открием емблематичната шестоъгълна форма за серията Hexagon. А какво прави този адаптер за контакт не е обикновен? Ами това, че има 3 извода, дупки, порта, каквото там го наричате, но в него директно забождате кабелите на устройството, които искате да заредите и започвате да пиете жадно променлив ток от електрическата мрежа. Портовете са 2 броя Type-C и 1 брой Type-A. И тъй като осигурява мощност до 65 вата, може да зареждате с него дори лаптопа си. Точно така, когато пътувате, няма нужда да взимате със себе си дори едно зарядно. Само пъхате кабелчетата в раницата и зареждате през мултифункционалния щепсел на Canyon. И тъй като до сега казвах, че устройствата са Apple съвместими, нека да спомена и някоя друга марка за цвят. А именно Hexagon 65 поддържа USB Type-C Power Delivery и е съвместим с 45 вата Super Fast Charging 2.0 на Samsung. Това осигурява бързо и ефективно зареждане, както за съвместими устройства на Samsung, така и за други устройства, които използват стандарта PD. Този продукт е абсолютен разкош и must-have за всеки един пътешественик, който иска да оптимизира багажа си. Този наш фаворит струва около 65 лева. И ви съветвам веднага след като натиснете subscribe бутона да си го купите.
Можете да ми благодарите после с коментар под това видео. Оставяме линкове в описанието, взимаме зарядните в раницата и сме готови за морето. Весело лято! Което е странно, защото лично за мен пауърбанките са запазени марка на Canyon, са запазени марка, която между другото е носител на престижната награда за продукто за да подсигури най-любимите ви устройства. Изядам го това. Линк към продукта. Какво? Доволен ли си? Да, бе. Красива и в задължителната шестоъгълна форма. Красива. Опа! Аз проговоря за себе си. Така излезе. Подложката е оборудвана с USB Type-C вход и поддържа... Подложката е оборудвана с USB Type-C вход и поддържа динамично... Добре, само трябва да кажа пак, ще направих. Подложката е оборудвана с UFC... и поддържа динамично регулиране на мощността. Няма да стане това. Ами, например, силиконова повърхност против предплъзване. Цената на пада на Canyon на какво? Които искате да заредите и започвате да пиете жадно от А именно Hexagon 65 поддържа USB Type-C